Какво се случва в партията Столетница и узря ли жена да я ръководи? Ще разговаряме с Дора Янкова, която получи най-много гласове, заедно с Стефан Данаилов, за членове на Националния съвет. Тя се явява нещо като моралния авторитет в БСП. Гледайте ни, ще бъде интересно. Здравейте, госпожа Янкова. Благодаря, че приехте това интервю. И аз благодаря за поканата. Дора Янкова е родена на 1 юли 1960 г. в смолянското село Момчиловци. Завършила е специалност география в Софийския университет Свети Климент Охридски и право в Варненския технически университет. Има следдипломна квалификация по финансово-счетоводна и правна дейност на фирмите и публична администрация в УНСС. Била е 2 мандата кмет на Смолян и депутат от левицата в 38-то, 39-то, 42-то и 43-то Народно събрание. Госпожо Янкова, узря ли БСП най-сетне за жена лидер? Аз смятам, че и до сега в БСП не сме делили хората на мъже и жени. По-скоро сигурно е дебата, че сме в центъра на Балканите такъв, защото по достоинство и жените, и мъжете са били оценявани. Но да, видимо е узря. Ние заявихме категорично, и то беше сериозно дебатирано и на самия конгрес, че е възможна друга алтернатива за социална държава, за държава по-близко до хората и да видим истинския проблем. Бедността, мизерията, работещите бедни, че няма достатъчно средства в потреблението да оживяват стопанството, че икономиката е охладена. Ние заставаме в центъра и търсим своите партньори в лявото, в българското общество, в гражданското общество, за да станем все повече тези да отречем сегашното дясно статукво, което 25 години не беше полезно за България. Тази платформа трябва да реализираме сега партията в екип всички. Да се намери мястото на всеки в партията, за да стане още по-силна партията. И тук е на изпитание Корнелия. Водейки и заставайки начело, да целеположи така политиките, отговорностите, да раздаде ролите, за да може да стане партията много по-силна, по-единна. И това всъщност е част от първите месеци от воденето на партията в нейно лице. Имаше ли сблъсък на лобита в БСП? Кажете честно. Имаше сблъсък на различен възглед за начина на ръководене на партията. И безспорно това означава хора, които по този начин мислят и разсъждават. Но след като Конгресът има своето решение, аз смятам, че с доверието, което имам от Конгреса, ще бъда много силен глас, че в партията е необходимо принципно единство, принципни политики за реализиране политиката на партията, принципно отношение с партиите навън, така че смятам, че ние ще намерим онези баланси, които са необходими за БСП и съответно за България. Много внимателно отговаряте на въпросите ми. Аз ви разбирам, не искате да влизате в противоречие нито с стария, нито с новия председател. Искам да влизам в периметъра на новия председател, който е на ход, защото той има право на своите действия и стъпки. По-скоро говоря от моя възглед като социалист, като народен представител и като човек, усещайки доверието на партията и на Конгреса. Госпожо Янкова, вие и Стефан Данаилов бяхте единствените двама социалисти, които получиха 50+1 необходимите гласове, за да станат членове на Националния съвет на така наречения пленум. Всъщност, вие се оказахте моралните авторитети в БСП. От тази гледна точка Стефан Данаилов стана и си каза каквото има да каже, право куме в очи. Кажете го и вие сега на новия председател, а може и на стария. Аз предпочитам да го казвам от тук за напред. И ще го казвам много активно и ще го заявявам много сериозно, защото да, Конгресът ми даде това право да мога да говоря с убедителните си гласове и доверие, което много ме и задължава. Казах, новия председател трябва да разпише действията на партията на базата на конгресните документи. Те не са само едни документи, които са добре написани. Те са съвсем нов прочит на политическото статукво, на бъдещето, на лявата партия, на истинската лява партия БСП. Второ,
Надявам се, председателя ще създаде условия за изява на всички водещи фигури в партията. Трето, безспорно трябва да се отиде близко до основните структури, да се отваря партията, да се отваря към гражданско общество, към безработни, към хората на труда и те да знаят, че в парламента, в обществото има някой, не е само някой, а лявата партия, Българската социалистическа, която е на тяхна страна и че могат да й имат доверие и да я подкрепят. Бих и пожелал от време на време да прибира малко емоциите си и най-вече много да внимава с обкръжението си. Мили мои, от години наблюдавам политическите случки в нашата страна и преди 10 ноември, след 10 ноември. И общо взето тези, които са си отивали от постовете, е заради техните съветници, сътрудници и обкръжение. Запомнете едно, обкръжението винаги заблуждава. Ламбо каза на Корнелия: внимавай с обкръжението. Това ли е основното предупреждение, което трябва да се отправи към нея сега? Аз смятам, че той го каза. А от тук насетне Корнелия да го докаже като поведение, че реално ще положи на принципна основа, на партийна основа дейността на партията и съм убедена, че ще го направи. Очаквам действията, които ще се предприемат, ако еклектика от хора, се направи сбор от хора, към които има ангажименти, а трябва да има носещи, силни хора, стожери на тази политика, говорители на тази политика. Смятам, че ще ги разчете тези сигнали, защото не малко време е и в парламента, и в партията самата Корнелия, така че това съм убедена, че ще го разчете правилно. Парламентът вече започна работа след Конгреса. Какво е вашето усещане за парламентарната група? Има ли някакво разделение? Скърца ли някъде? Не, парламентарната група е такава каквато е и каквато беше година и няколко месеца. Тя има своя капацитет, ако се раздават повече роли, ако се дава възможност на всеки да играе себе си, да представлява избирателния си район, целия български, да му се види експертизата, партийността. Има как. Просто трябва политически мениджмънт на групата, който да дава онзи силен отбор и екип, който да бъде по-сериозен, сериозно заявяван и остър. Таско Ерменков се беше заканил да атакува Корнелия Нинова още на заседанието на групата във вторник. Какви са тези 5 закона антимонополни, които ще внася? Има ли скачане на хората около Миков по отношение на Нинова? В парламентарната група се поставиха 4 основни групи от въпроси, които звучат от ежедневието на България, по които да се работи сериозно. Но това е начина на работа и до сега. Сега ще се ползва и външна експертиза, и капацитета на групата. И надявам се, че всеки има право на своя път и на своето председателство и на своето ръководене. Така че аз не бих искала толкова бързо да предричам и да казвам как ще се развие като председател Корнелия. А още повече, че съм гледала в 2 парламента като заместник председател, което по същество също е означавало ръководене на групата, защото председателят в повечето случаи е навън по партийни и други въпроси. На втория ден, след Конгреса на БСП, АБВ рязко направиха завой и излязоха от властта. Вашия прочит на това движение? Моя прочит е, аз се радвам, че АБВ чу силния глас на Конгреса на българските социалисти, че ние можем да бъдем с тях, ако те спрат да подкрепят дясна политика. Така че първият резултат от нашия конгрес с хода на АБВ да не подкрепят дясна политика в лицето на ГЕРБ е факт. И тук вече въпросът е, че и другите формации в лявото пространство надявам се, че ще разчетат силата на конгресните решения. Аз не чух такова послание на Конгреса. Напротив, в изказването на Михаил Миков, което беше в публичната част, се каза АБВ, след като са напуснали партията, да си стоят там, където са. Ако не, те трябва да се върнат в партията и да приемат нейните условия. През цялото време на отношение към АБВ ние сме казвали, че
Да, ние бихме могли да имаме с вас принципни отношения на базата на политики, които са леви, ако вие не подкрепите десни политики. Така че разчетох по този начин за себе си, направих този прочит. На практика този конгрес през цялото време нямаше отговор на въпроса за партньорствата. И някак след избора на новия председател този въпрос естествено намери своето продължение с отварянето към АБВ. Има ли някакво разминаване между това, което реши конгреса и това, което се случи след това? Доколкото чух и доколкото познавам Корнелия, тя няма да направи нещо извън решенията на Националния съвет и изпълнителното бюро. Така че по отношение на нашите отношения с другите партии, ние имаме една коалиция, с която сме в българския парламент, с която сме обединени в парламентарната група БСП Лява България. Безспорно, ние търсим своето отваряне към синдикати, към всичко, което е свързано с хората на труда, което е свързано с онеправданите, с безработните бедни, с нашите членове, с левите хора. И това ще го търсим на принципна основа, на основата на принципна политика, и това означава отваряне към и левите формации, и левоцентристки, но на базата на отричане на досегашното дясно статукво, което доведе българския народ до мизерия и до бедност. До едно разграбване на активите на страната, до едно унищожаване на държавността, до формиране на олигархични кръгове, които не могат да съществуват, ако не са близко до властта. Така че трябва ни много път, много принципна политика, в която принципна политика да бъде гарантирана от принципни хора, които да имат доверието и в партията, и на българското общество. Всички разчетоха хода на АБВ като една стъпка към обща президентска кандидатура. Така ли е? Вижте, нашия дебат за президентската кандидатура предстои. Президентската кандидатура трябва да олицетворява единството на нацията, защото особено в този момент в центъра на Балканите, с геополитиката около нас, ние имаме нужда от силен държавник, който да олицетворява и да обединява нацията. Второ, човек, който да бъде и да пази Конституцията, който българските граждани да имат възможност да се гордее, че той представлява нашето отечество, Република България. Така че такъв разговор в партията ще започне. Къде ще си срещнем гледната точка с ние сами и другите, които ще ги поканим в тази политика и в този възглед да се включат, аз не знаем, дано да искат АБВ да се присъединят към такъв възглед. АБВ до сега казваха и сега го повториха: ние можем да отидем на разговор с БСП, но без предварителни условия. Предварителните ни условия ще бъдат от принципа на равноправието като политически партии, политиката, около която ние трябва да се обединяваме, защото ние се парихме в предишното управление, когато водиш разговори, доверявайки се, ако те не са разписани на принципна основа, това означава, че във всеки един определен момент, в който имаш некоректно партньорство, ти да се оправдаваш и да бъдеш слаб. Знаете ли какво си мисля? АБВ не биха направили този рязък ход, ако преди това не е имало някакви разговори, ако не е ясна платформата, по която може да се обедините. Не бих искала да правя такъв прочит, защото ние имаме до тук избран само Национален съвет и председател. Това означава, че занапред ще се говори, пак казвам, на базата на конгресните документи и на базата на функционирането на партията през принципа на политиките за гражданите, за потреблението, за другия начин и другия прочит на българския бюджет, за демографската политика, за образованието, за здравеопазването. АБВ имаше нужда от това напускане. Ако те искат и да се запазят като политическа формация, защото подкрепата на много десни политики, които десни политики се реализират на гърба на българския народ в сегашното статукво, на сегашното правителство,
те размазваха самата партия като лява партия. Един компромис може да го обясниш, втори, но поредица от компромиси, в които ти да си подкрепял такава политика, с желанието, че само на България е необходимо правителство, вече загубваха облика, че партията е близко до лявото. Затова те, може би, това им е последния шанс да запазят физиономията си като партия, народа да позабрави това нещо, което се е случвало с тяхното участие във властта и съответно след това да се позиционират действително в лявото пространство, ако имат такова желание. Появиха се веднага евентуални кандидатури на Георги Първанов или на Ивайло Калфин за президент. Може ли БСП да преглътне една такава кандидатура и да я подкрепи? Ние ще дебатираме в партията първо критерия към бъдещия президент и след това ще отидем на личностите. Има ли до сега някакво ветрило от имена, които се обсъждат в БСП, разбира се, неформално и неофициално, за кандидат за президент? Българското общество лидират имена, които са от лявото пространство, от патриотичното, от самата партия. И добре е, че има букет от такива имена. Не бих искала да ги споделям, за да не ги въвличате в кампанията. Но и това е добре. Ние не се стесняваме до един-два кмета, както в ГЕРБ Борисов постоянно ги оттегля. Оттегли Борисов, оттегли Томислав, оттегли Димитър, оттегли Цветанов и съответно ние смятаме, че към определени личности ще ги гледаме през прочита на сериозното, отговорно, политическо време, но и през прочита на изградения държавник. И човека, който трябва да консолидира и да може да носи отговорност за държавата и за армията. Появи се дори името на Ирина Бокова, ако евентуално не спечели надпреварата за шеф на ООН. Това е много силна кандидатура, която наистина може да обедини лявото пространство. На Ирина Бокова и пожелавам успех да бъде първата жена, българката, която да оглави Организацията на Обединените нации. Тя е с огромен шанс и нека стане лидера на ООН, нека да оглави Организацията за Обединените нации. Това означава липса на вяра, че тя може да стане ръководител и да представлява ООН, така че смятам, че тя е вече силно име, българско име, което е в световната политика. Очаквате ли Плевнелиев да влезе в надпреварата за президент отново? Всичко е възможно. Гледали сме и до сегашните президенти, харесва им, създават лобите около тях, имат възможности да свикват с червения килим, с почестите, с ритуалите, така че всичко е възможно. Той удобен опонент ли ще бъде за кандидата на левицата? Аз смятам, че ние трябва да спечелим президентските избори, защото това ще бъде полезно за България, защото това ще бъде и коректив на властта. Не може трите власти в една партия. Те се отпускат, те не могат да се контролират. Председателя на парламента, министър-председателя, президента. Това означава три власти, еднопартийност. Нека и се обръщам към българското общество да мисли в тази посока. На двете власти им трябва колектив. А на България е необходим държавник, солиден държавник. Още повече, че България има нужда от държавник, който има и социални сетива, който да е близко до тях и да може да ги представлява, защото ако трябва да кажем по същество, голямата част от българския народ имат нужда от социална подкрепа, от хора, които са солидарни с положението, в което са. И от позицията на държавния глава да могат да се провокират и друг тип инициативи, които да защитават. Затова на нас не се полага, ние заедно с българския народ, който страда в момента, който е беден, който има много проблеми, да излъчим силен държавник и да спечелим изборите. Знаете ли какво каза Цветан Цветанов, макар и с усмивка? Едно време БСП, като най-изявен участник в тройната коалиция, направи така, че Борисов да стане премиер. Сега да не го направят президент. Да направим Борисов президент? Борисов беше активен участник в тройната коалиция.
също като идваш от ехото на главен секретар на МВР, когато министър-председател беше Сакскобургготски и с кметството си по-късно и в началото като главен секретар. Не ми се иска да коментирам Цветан Цветанов. Той мисли така, както го е казал. Ако в крайна сметка е мотивирал, че Бойко Борисов иска да стане президент, това е друго. А пак за нас е удобно, защото ние знаем, че в момента партия ГЕРБ е Бойко Борисов и това означава, че отивайки и обличайки се в държавни доспехи, самата партия ще отиде в своята криза. Когато се създаваше това коалиционно управление, имаше отправена оферта към БСП да участват във властта. И тогава Михаил Миков отказа. Ако не бъркам, вие го съпровождахте също в някои от разговорите. Дали след президентските избори един подобен разговор би могъл да се поднови или той е невъзможен в рамките на това Народно събрание? Ние имахме принципни различия с нашите червени линии. И по пенсионната реформа, и по образованието. Ние казахме, че искаме всяко българче да е грамотно, да е в училище. Ние смятаме, че тази пенсионна реформа, която бяха и замислили, им беше в управленската програма, на този етап има много хора, които няма да получат пенсии или които ще имат социални пенсии. Тя е заложена в едно икономическо и социално време, която пенсионна реформа е само да осчетоводи сегашните пари в НОИ, а тя не слага в центъра човека, който страда и който има огромни проблеми. Аз съм се виждала с хора, които казват от 89-90 година аз съм постоянно безработен. Аз 25 години съм само на програми в избирателния ми район. Тези хора няма да получат пенсии. Дори се притеснявам дали ще имат и социални пенсии. Така че това беше другия въпрос. Ние имахме принципни различия с програмата на ГЕРБ. Можехме да приемем да имаме няколко министри, които така да бъдем добре, да разпределим на определен ресурс, да имаме ритуална представителност, но това дали щеше да е добре за държавата и за самата партия. А трябваше, народа ни беше отредил мястото на опозиция. Друг е въпросът, че след парламентарни избори, ако има политическо представителство, което да е свито, за да има възможности да се реализира политика, това означава стратегическа коалиция. Ние, спечелвайки мнозинство, бихме поканили ГЕРБ да направим стратегическа коалиция. Стратегическа коалиция в перспектива, отчитайки пред народа, ще постигнем това за 5 години. Отчитайки се всяка година как го постигаме, съответно през принципа и позицията и на лявата и на дясната партия. Така че след спечелването на изборите сме на ход, ако ГЕРБ са все още в парламента, да им направим оферта за стратегическа коалиция. За предсрочни избори ли говорите? Една опозиция, сериозна опозиция, още със стъпването си в парламента започва да се готви за следващите избори. В първата година безспорно се вижда дейността на управляващите и това време за сегашното правителство, където в центъра е ГЕРБ, мина. И естествено тона да се втвърди и тя да става все по-остра и да разкрива пред българското общество въпросите и проблемите, които не са справедливи. И затова смятам съвсем логично след Конгреса, че Конгресът отрече категорично, че тази политика не е добра за България. И по отношение на финансите, доходите на хората, стопанството, икономиката, модернизирането на България. Думичката реформа се изхъби. Та здравната ли е реформа? Тя създава тежести. Та образователната ли е реформа? Тя не може да тръгне. Пенсионната ли е реформата? Виждаме огромните противоречия със съдебната, избирателния кодекс.
Тоест, ние за думичката реформа и че правителството е обединено около това, нищо не дадахме на народа. Ние дадохме само част от ритуалите и от говоренето на малките партии да се правят понякога опозиционно, за да се запазят облика и да поддържат електората си по някакъв начин. Лесно ви е да критикувате, обаче вие правите същото. Вие имате много хубави програми и когато дойдете на вас, не ги изпълнявате. Това се чуе на Конгреса. Направихме си категоричен прочит с поуки. Аз ръководех такава комисия. България и БСП, състояние и перспективи. Имахме 5 заседания, 5 месеца на една изключително голяма група социалисти, които бяха в Националния съвет и които бяха и в Конгреса. Делегати на Конгреса. Анализирахме целите 25 години. Че да, ние не успяхме да постигнем социалната държава, нашите грешки с хората, които сме посочвали, с коалициите, които сме правили, и безспорно ние направихме своя прочит и своите поуки. И ние имаме категорично тук една поука как трябва да се работи в социалистическа партия в ясни капиталистически отношения. Никой трябва да бъдем коректни. Зад фасадата на демокрацията ние отидохме в едни капиталистически отношения. Ние в първите години, ако трябва да бъда откровена, ние нямахме опит как лявата партия може да развива своите политики в капиталистически отношения. Идвахме с инерцията на партията държава, смятаме, че хората са подготвени за такъв тип. Сега една от дискусиите в отчетните конференции в Смолянски избирателен район, ние категорично си дадохме дума, че нашите партийни секретари, хората, актива на партията трябва да бъде много подготвен за това как се прави политика в капиталистически отношения, а не по начина, когато капитала е срещу тебе, когато той мачка, когато може да те купи, какви хора могат да излязат срещу него и как могат да се постигат онези социални стъпки на социалистическата автентична политика. Имаме много какво още да правим и трябва, може би, да говорим искрено с политиката такава каквато е и със състоянието на държавата такова каквото е. Ние сме в едни отношения, в които имаме вече богати, имаме собственост, която не е взета, имаме и жива собственост, имаме и хора от средната класа, на които трябва да им дадем достоинство, на българските учители, на лекарите, на интелигенцията, на младите специалисти, които са технократи, за да могат действително да станат онези стожери на справедливата средна класа и по-бедните, които да си вземат държавата на своя страна и действително да станем една социална държава. Ние не сме. Може би в Европа ние сме най-несоциалната държава, а в Конституцията не е записано това. ДПС, бихте ли ги поканили в една бъдеща стратегическа коалиция? Бихте ли управлявали с либералите пак? На принципна основа, когато се направи принципа за политическото договаряне, винаги на принципна основа. Знаете ли какво ми каза Цветан Цветанов в интервюто с него? Че те в момента сондират евентуални кандидатури за президент и не е изключено, примерно, вице-президента да е мюсюлманин. Каква е позицията на БСП по този въпрос? Аз представлявам такъв избирателен район и никога не бих разделила хората на християни и мюсюлмани. Да, България в Конституция голямата част е християни и мюсюлмани. В Родопите хората, които живеят, може би са показали модела за толерантност. Нас повече ни вълнува бъдещето. И тук, независимо, че в момента в геополитически план за исляма се говори много и много страхове се предизвикват, аз смятам, че трябва да направим позициониране на българските граждани и в политиката, и в политическото, и като цяло, като изява, без да се съобразяваме кой от коя религия. Така че, ако се кокетира с това, не е добре. Според мен трябва да има възможност всеки да се изяви
в българския политически живот с правата по Конституцията. Аз имам сътрудници и хора, с които много сериозно работя и винаги съм ги питала за вас има ли значение това. И винаги са ми казвали да, това означава по същество на 100% конституционното право, че е гарантирано в България. Така че предпочитам всеки български гражданин на 100% по Конституция да ползва своето право и като задължение, а да не се делиме по религия. Идната сряда парламента ще гледа ветото на президента за изборния кодекс. Как ще гласува БСП и ще приемете ли евентуални ограничения за вота в Турция, където има сериозни съмнения от страна на патриотите, че се манипулира? Целият законопроект беше един голям тюрлюговеч на управляващата коалиция, но ние подкрепихме предложението на Патриотичния фронт за секциите в Турция. С интерес разчитам срещата на ГЕРБ с Патриотичния фронт, че нещо друго компромисно се договорили. Искам първо да разчита какво те компромисно се договорили, но по принцип, като политическо поведение, ние бяхме против всички, освен тази подкрепа, която дадахме, останалите подкрепи за самия избирателен кодекс. Благодаря за това интервю. Бихте ли казали накрая какво изречение бихте сложили на този наш разговор? България има нужда от друга политика. България има нужда от хора, които открито и ясно, категорично да споделят истинското състояние, но и да са способни да го променят и да са носители на именно такава промяна. И съвсем накрая това микрофона задайте последния въпрос вие. Към който желаете? Към българите, към вашите съпартийци, към колегите ви в парламента, към мен? По-скоро към вас. Бъдете автентична телевизия и казвайте на българския народ всичко. Това пожелание не е въпрос, вашия въпрос. Моят въпрос... Аз по-скоро трудно задавам въпроси. Разсъждавам и анализирам върху много неща. Бих задала въпрос към Бойко Борисов, защо толкова мълчаливо се раздели с АБВ. Благодаря много.